Здравейте, потребители! Днес сте с Dynamics. Това съм аз. И в момента ще играем пайтенци. Както виждате, ни остават 30 секунди, 29-28 и така. Втората арена играе. Третата едва се бие. Така. 22 секунди, не ми се чака, ще играя. Днеска ми е много скучно всъщност. Но даска бяхме намалени часове. И се надявам клипът ми да ви хареса. Пустете някои хора, които всъщност никой. Да. И аз се паднах такъв блок, който никога не ме кефи. И сега ме кефи. Така. Изчакайте. Тук съм. Ето го си игра. Не ме вижда. И през това време да ви кажа, че ако клиповете ви харесват, да се абонирате. И хайдерите с 7, а си играт. Сколько авто с хайдер си цяло хубаво. Само се чака. Да. Числи или нещо. Обайки на 10. Ето го сега. Така. Ще запомним да се подвижа. Вау! Така, ето добре. За сега хайдерите ще се върна, ето трудно ме намират. Ето го, хайдер. Чакаме. 6, 5 хайдерс и 5 сикърс. О, не. Колко съм много направо насирам къде да ти. Да кажа насирам къде да ти. Ах бе, върни са, не ме стахте. Ах бе, не ме стахте. Така. Ето е, ах бе, не ме стах от вас, бе. От вас. Аре. Кой ще ми... Не, махай се на тези страх. Никой не щях тук. Така. Вече сме още хайдерите. Никой не може да намеря, защото сме твърни. Сега. Някой да правим. Казаме го. Скучно ме. Те са слабаци. Сега ще ги зложа. Сигурно се чуете защо играят на мат стария Ника. И нарочно играя, защото вие знаете, че нашите IP-та си впадат. Нали ви казвам на един клип. И аз не мога да се регна, защото този Exchange и Matstar, нали, спадат и те са регнали, аз сега от него помолил съм го за паролата и той ми каза. Трима сме, двама и аз. Ще пия. Но обикновено съм си Dynamics BG или Dynamics. 60 секунди. Махай са! О, да бест! Извинете.
И така, върнах се. Сега мисля да играя Quake, или как се казваше там играта. Ето е нея. Ще чакам да влязат хора и се чуя. Има много хора на тази игра. Не е кой знае какво, но мисля да играем. Още сме почвали. След 10 секунди започваме. Тази игра се играе много хубаво. Всяка тази оръжие убихме. Гадим. Гадимото е, че за един удар се убива. С баси точно всъщност. Там не пънях. Съжалявам, не мога да се настроя мишката. Някои тук са много добре на Quake. А беше яко. Скачам смисъл да не мога целуват, иначе да видим се хора. Добре. Как да изгледа от тук баси? И как мога да изгледа? О, да бе, извънка съм добре. Това исках. Няма точно да ме види. Оп. Убиха ме. Пак съм вътре тъпо. Съжалявам. Да. И съм вънка. Вече разбрах как се излиза. И хората тук ме нервят. Да. Видяхте ли как бих далеч? Супер. Се добре, съм пак от един месец не съм играл. Си гадни хора. Тук не съм много добър, но в смисъл тази игра някои играчки да ви забавлявам тук. Ако ви харесват клиповете, моля, абонирайте се. Много гадно, че долу виждате ли това дето XP бара. Там трябва да се заради, за да такова. В смисъл грозен. Тъй, че извиняйте, абсолютно нервят на тук, само нервят си. Само убиват. Оп, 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 оп. Ара е много такова тръгна след него бас тъпто. Ще качвам горе. Само тръгнете ли сме? Оп. Той се добър. О, добре. Лагна се лява. Дабъл кил. Добре, ще сляза.
хора, смисъл. Да, обахте ме. След малко мисля да спирам клипа, става твърде дълъг и аз съм много минути, но е дълъг. Оп. Хора, до скоро това бях аз, Динамикс. Очаквайте втора поредица, да. Съжалявам, че така днес не ви забавлява. Но този това е добър. И съжалявам, но аз не бих, аз съм на трето място. Така. Други игра имам мисля, но едва ли. Ще видя други път не играм много. Survival Games има ли хора за него? Infected не работи. Skyblock. Другия път може другия път ще оцелявам, да, вижте. Да. И така, и тук това е от мене. Дано съм ви харесал в клиповете и така нататък. Дано ме посещавате и това е от мен. До скоро, приятели.